искам обаче да опиша и един шаблон, който страшно много нашумя на последно време, и това е MCP-то. MCP представлява Model Context Protocol. Model Context Protocol фактически е архитектурен патърн за изграждане на точно такъв тип приложения с изкуствен интелект, с инструменти, които да се ползват. Като тези инструменти в случая могат да бъдат и външни, могат да бъдат и вътрешни. Аз започнах да работя върху едно приложение с Google календар, така че приложението, което разработвам, да изпраща заявка към Google календар и там фактически да могат да се въвеждат данни от нашето приложение, което става изключително интересно. Това става посредством външен инструмент, външен AI, който е деклариран и го има, и той фактически ми прави записите в Google календар, а моя AI се свързва с него. Горе-долу добре го обясних това, но идеята е за MCP-то. Значи, елементите на MCP-то са клиент, сървър, инструменти, модел и контрол панел, където фактически е за администратори това нещо, откъдето той може да анализира и наблюдава и да прави и да оказва мониторинг на приложението и на моделите, които се използват в него. Първата стъпка клиент или първия елемент клиент е фактически UI-а, който се изгражда и който приложението показва интеракция с клиента. Или клиента интерактва с самото приложение, използва самото приложение. Сървъра, втората част, е където се намира бизнес логиката на нашето приложение. Третата част инструменти, както ги уточнихме, са... фактически това е третата част инструменти, където декларираме нашите инструменти, след малко ще ги видите. И четвъртата част LLM, това е самия модел, който ще се използва. Значи, този пример, който тук що разработихме, в моя сайт на агенти, ако отидем малко по-надолу, можем да го видим. Ето го при MCP, Model Context Protocol. Тук също е доста добре описано. И вече същия този код е разбит как точно да работи, като следва този принцип MCP, където фактически доста е нашумяло в момента по този начин трябва да се пишат приложенията. Ето тук в този файл можете да видите папка Tools и вътре имаме калкулатор Tool. И тук ни е калкулатора. След това пак отново в Tools Timer. И тук ни е таймера. Това ни е списък от инструменти. Tools Weather. И тук ни е третия инструмент Weather. След което имаме LLM, където ни е модела. Това е четвъртото звено, където ни е модела. Това ни е второто звено, сървър. Малко е разбъркано като подредба, но тук ни е сървъра, където ни е бизнес логиката, където се случват reasoning и така нататък. След което клиента. В нашия случай е интерфейса, смисъл терминала, който ползваме тук, но в някакво бизнес-ориентирано приложение, което следва MCP-то, ще си има интерфейс, UI, който може би е писано на React Framework на JavaScript и оттам вече може да се взаимодейства с крайния потребител. В случая си ползвам терминала. И вече индекса, който стартира и задвижи цялото приложение. И по този начин следваме MCP-то и смисъл този така нашумял патърн, шаблон. И вече като си пишеме кода по този начин, нещата са ни много по-структурирани, много по-четливи, разбираеми и аз лично много го препоръчвам това нещо да се прави. Изключително добре, добра структура, всичко е четливо, всичко е точно. Ами ако има някакви въпроси към момента,
относно агентите, как се ползват, как ползват те инструменти или някакви други въпроси относно MCP-то. Сега е момента да задавате въпроси, ако имате такива. Така. Да. Значи имаме въпрос за какви разлики бихте дали между LangChain и LangGraph и кое е подходящо да се използва. Едното е надгражда другото. И няма едното вместо другото. Впрочем, може да има, да. То зависи от use case. Така, сега, за да мога да отговоря на този въпрос, е хубаво да обърнем малко внимание какво представлява LangGraph. Разбира се, не мога да обърна много внимание, защото, нали... Но ето тук в сайта ми, първо съм създал статия за LangGraph, какво представлява, как се работи с LangGraph, обяснения и различни елементи от LangGraph и разбира се имам инструмент. Нали, пак код написан, как точно работи LangGraph. LangGraph общо взето е най-базово ще го обясна нещо като оркестратор на агенти. Ако имаме много агенти, то фактически създава граф от агенти, които ползва спрямо запитването и разбира се инструментите, които агентите ползват. И той има един глобален стейт, където реално се запаметява всичко и нали, агентите може да интерактуват с него. С груби думи, нали, най-грубо казвам, това представлява LangGraph. LangGraph е on top, той е отгоре върху LangChain, нали, защото агентите се изработват с LangChain и вече LangGraph почва да ги оркестрира тези, нали, да ги управлява тези агенти. Общо взето. И това са разликите. Значи в едни по-големи приложения, по-сложни приложения с, нали, по-сериозен сценарий, нали, спокойно може да се използва LangGraph. Ако имаме някакви по-прости случаи, use case-ове, нали, не е необходимо пък чак толкова много да усложняваме и да ползваме LangGraph. С LangChain да направим 1, 2, 3 агента с няколко инструмента. Според зависи от use case е абсолютно достатъчно. Така че това е една така елементарна, нали, по-базова разлика. LangChain е основа, LangGraph просто го разширява това нещо. Значи, разгледайте допълнително и LangSmith, защото така и така задаваха въпроси за какво е, нали, LangGraph. Разгледайте, нали, LangSmith. Нали, това е за анализи, контрол, мониторинг на самото приложение, за production ready, това нещо трябва да го има, LangFlow, нали, това е за прототайпинг на приложения с изкуствен интелект. Тук имам също и AI Architectures, където можете да разгледате различни архитектури. Допълнително съм създал и статия за AI Vulnerabilities, нали, как могат да бъдат хакнати или как могат да бъдат манипулирани, от какво да се пазите, как да се пазите, нали, от атаки и така нататък. Даже конкретно по-надолу съм дал, или още не съм го сложил, мисля, че съм дал примери с Weather апито, което съм направил и с примерите, които съм изградил. Да, още малко този уикенд ще довърши тази статия, но все пак съм ги изложил едни от основните проблеми, които се срещат с моделите. Разбира се, ползвам първоначално WASP 10, нали, нещата, които те са изложили, защото да, има ги тези проблеми. Можете да ги разгледате. Допълнително съм описал и някои, нали, по-така частни случаи. Това е малко по-частен случай, какво и как се случва. Можете да разгледате тази информация допълнително. Мисля, че блога съм го направил много добре, с много допълнителна информация и още информация ще слагам. AI архитектурите също можете да разгледате. Различни принципи на работа, различните архитектури. В допълнение ще сложа и агент типовете тук, нали, този уикенд. След архитектурите отдолу ще продължа с тези агент типове. Така че цялата тази информация да е ясна и да е достъпна. Алтернативи на LangChain.
Също една така доста интересна статия, където можете да видите и други алтернативи, нали, примерно като Lama Index, но то не е точно алтернатива на LangChain, то е повече за индексация, за извличане на информация, докато примерно Haystack е така интересна алтернатива и тук съм описал, нали, плюсове и минуси горе-долу. Haystack е pipeline-based, LangChain си е, нали, chain-based. Една от големите сили на LangChain, основна фундаментална сила, която фактически заради това и хората повече го избират и го предпочитат, е неговата гъвкавост. Той е много по-гъвкав, отколкото другите нали, фреймворкове, които имаме. Разбира се, другите фреймворкове си имат техните сили в конкретния use case, докато LangChain е по-general use cases. Нали. Примерно имаме CrewAI, който е горе-долу подобно на LangGraph, нали, където е оркестра различни агенти. Това е също доста интересно. Ето тук можете да сравните плюсове, минуси и така нататък. Имаме AutoGen от Microsoft. Също можете да го разгледате. FlowWise вместо LangFlow. Те са абсолютно идентични. В смисъл не идентични, но горе-долу един конкретна специфика имат. Една и съща специфика. OpenAgents, PromptLayer, PromptTools и така нататък. Разгледайте ги тези неща. Наистина в този блог доста съм се постарал да ги изложа немалко информация и още информация ще има. Мисля, че това е изключително подробно, изключително много информация има, която нали, да ви свърши работа. Надявам се с това да съм отговорил на въпроса доста изчерпателно, като нали, засегнах и други теми, които не са много част от въпроса, но така и други теми. Други въпроси, ако имате, можем да обсъдим. Ако някой има и нещо друго да пита по темата, че бая време мина. И така. Ако няма други въпроси, можем да се ориентираме към приключване, общо взето. Така, общо взето минахме през intro, prompts, parsers, retrievals, built-in memory, long-term memory, agents and MCP, това го обяснихме, елементите ги обяснихме, част, нали, смисъл, посочих ги къде може да ги прочетете. Алтернативите са тези, LangSmith, LangFlow, AI Architectures и AI Vulnerabilities. Ами, надявам се лекцията да ви е била интересна. Надявам се да съм ви свършил работа, да съм ви ги обяснил нещата. Кода, който съм изложил, може да бъде използван и в Next.js, в React, в всякакви JS приложения. LangChain си има и на Python също така може да се използва. Може да се правят хибридни приложения, като се използва gRPC примерно или Function Calling Interface, където реално може да се извикват функции от Python в JavaScript, да се разработва на Python, да се извиква в JavaScript, един вид да бъде агностик приложението, да не зависи само от един език, по този начин да го разработваме на Python, ако имаме AI, да разработваме първо нещо на Go, ако примерно ни трябва по-висока скорост и перформанс с Go, и в JavaScript примерно да се случва другата магия. Ако имаме четене на файлове, може да ги четем с Go, след това в Python да отиде информацията, AI да обработи, да върне в JavaScript, да покажем на потребителя. Такива комбинации могат да се ползват. С нещо друго, ако съм полезен, блога го имате, можете да го разгледате. И така. Ами това е към момента. В такъв случай
можем да приключим лекцията. Лекцията отне е доста време, от 7 до 10 почти 3 часа. И аз много ви благодаря. Надявам се да съм ви бил полезен. И така. Това е. Това е от мен. Довиждане. До чуване.